случваме нещо тези дни. Изхождаш се ти всеки ден, а твоите кафе ви следи. Оставяш се тъй уморен, а всеки ден гладен си ти. Не мога аз да ти насмогна, изяждаш манджа 2-3. След теб кенефа е смрад огромна. Омръзна ми да чистя твоите кафе ви следи. Четката вземи и бързо си ги изчисти. Омръзна ми да чистя твоите кафе ви следи. Четката вземи и почисти си ги ти.